Здравейте от екипа на MyShopee България. В това филмче ще ви представим апликацията MyShopee на български език под Android, за да имате представа как тя изглежда. Това е началният екран, след като отворите апликацията MyShopee и както виждате няма за сега никакви добавени списъци. Това става след като се натисне плюс горе в десния ъгъл и тогава ни се отваря екран с листа от супермаркети. Тази листа супермаркети ще се допълва и увеличава с времето и ползването на апликацията в България. Избираме един супермаркет и виждате, че в момента нашия списък за пазаруване за този супермаркет е с 0 продукти. Като влезем в нашия списък, който в момента е празен, виждате, че може да избираме от продукти. Това е базата данни, която е съставена в самата апликация MyShopee. Може да имате предпочитани продукти, може и да сканирате баркода на даден продукт. Ако отворим базата данни, виждате, ни се отваря продуктите, в които са в апликацията, подредени в различни категории. И да кажем, да избереме няколко продукта, които да сложим в нашата листа. Кажем, ще избереме няколко различни продукта. И по този начин, като се върнем, виждате, че има изписани 4 продукта и като отворим нашия списък, тези 4 продукта се намират подредени по категории в нашия списък за пазаруване. Този списък ние можем много лесно да пратиме и на нашия приятел или съпруг или приятелка или съпруга. Ако те също имат апликацията MyShopee, когато те получат мейла от нас и отворят прикачения файл, в апликацията автоматично ще им се отвори точно същия списък за пазаруване с съответните снимки в тях. Когато пазаруваме и купиме даден продукт, просто го избираме и както виждате той изчезва от нашата листа за пазаруване. Всичко е направено да бъде лесно за ползване с цел да се улесни пазаруването на потребителя. След това единствено се махат и отново нашата листа е готова за ползване. Както казахме, може и да сканирате даден продукт, като натиснете баркода, но тъй като в Android има много различни модели смарт телефони с различни качество на камерите и някои камери не могат да сканират, правилно нямат просто тази функция да го правят, защото са по-лошо качество, сме дали възможност все пак да отворите клавиатурата и да вкарате ръчно баркода. Това е основно за създаването на списък за пазаруване с апликацията MyShopee. Естествено може да създавате неограничен брой списъци за пазаруване, които просто след това се нареждат един по друг. Няма ограничение в това. И естествено всеки един списък може след това да го изтривате без никакъв проблем. Съгласен. Това в основни линии е ползването на апликацията MyShopee и създаването на списъци за пазаруване. Това, което може да очаквате в най-скоро време е появата долу на екрана на един нов бутон, който ще е бутон за промоции. И това ще са промоции
на българските производители специално за потребителите на апликацията MyShopi. Благодаря ви за вниманието.